Тази система е наистина проста и е създадена за растеж. Тя е различна от това, което предлагат другите строители. Се опитваме да създадем цялостен инструмент за растеж на всеки малък бизнес. Имаме неща като CRM, фунии, неща, които са предназначена специално за растежа на вашия бизнес онлайн. Тя не е само за изграждане на страници. Но изграждането на страници е очевидно едно от ключовите неща и това е най-гладкото изживяване, когато използвате системата. Наистина е гладко, наистина е лесно и не е нужно да имате никакви умения, за да направите нещо. Всъщност тази система по някакъв начин комбинира. Всъщност това не е нужно да наемате дизайнери или маркетолози, за да развивате бизнеса си онлайн. Това ви прави до някъде излишни. Така че идеята тук е, че можете да направите сами, можете да плъзгате, можете да бъдете дизайнерът, който сте. С един клик можете да добавите нова секция, която вече е предварително проектирана от професионалисти. И всичко, което е нужно е да промените текстовете, да промените цветовете. Не е нужно да харчите часове или $1000 за маркетолози и дизайнери. И всичко е оптимизирано и се мащабира отлично и за мобилни устройства и изглежда страхотно навсякъде, където искате. И можете да показвате и скривате различни области и да ги направите да изглеждат така, както искате навсякъде, на всяко устройство. Така че, без това имаме и фунии, където можете да правите прости неща като A/B тестване. Можете да продавате продукти по най-простия и лесен начин. Това обикновено има от 3 до 10 пъти повече конверсии и продажби в сравнение с нормалния уебсайт. Можете да се поиграете и да разгледате фуниите от тук. Наистина са страхотни и имаме невероятни видеа за тях, как можете да ги използвате в своя полза. Можете да ги използвате за продажби, фунии, за генериране на потенциални клиенти, да промотирате събития. Така че това е невероятен начин да развиете бизнеса си и имаме специални видеа за това, които можете да проверите. Също така и магазинът. Можете да изградите цял електронен магазин, ако желаете, или, както казах, фунии за продажби за отделни продукти. Също така получавате секцията Engage, която всъщност е CRM, където можете да управлявате всичките си контакти и потенциални клиенти, членства, да виждате всички подадени формуляри и много скоро ще имате собствена имейл маркетинг система, където можете да изпращате имейли също. Така че това е много вълнуваща и готина нова секция, от която можете да се възползвате. Така че това е просто за платформата. И ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с нас. И в тези видеа, които виждате в тази секция, са наистина страхотни. Те имат всичко относно това как да изградите страниците си, как да създадете заглавията си, магазина си, как да направите SEO, как да получите повече трафик към страниците, фуниите си, как да продавате продукт основно за по-малко от 20 минути, как да направите всичко това и още всичко предназначено за вас да го направите. Сами да го направите за няколко часа и да имате невероятен начин да промотирате бизнеса си онлайн. И отново имаме вебинари, работилници и ако искате специална сесия за коучинг с мен, можете да се присъедините там. Просто запазете разговор с линка по-долу и можем да обсъдим повече за вашия бизнес и какви са вашите цели. Да, и можем да изградим заедно най-невероятните страници и уебсайтове за вашия бизнес. Добре, това е от мен и очаквам да чуя от вас